И здравейте хора, аз съм Българен геймър и днес ще ви покажа лесен трик как да защитите кожаната си броня в Minecraft Pocket Edition 15.0. Така, взимате един казан и кофа с вода. Натискате кофата с вода върху казана, да. И той се пълни. Така. За тази работа ще ви трябва няколко казана, например ето така. 4 ще са, пълните ги с вода. И сега ще ви покажа как да защитите водата. Давате надолу и ето ги цветовете. Например, вземам червено, такова, жълто и зелено. Зелено, да. Първо ще отцветим водата в червено, само отивате така и цъкате върху кофата с червено, след това жълто, например зелено. И сега какъв цвят още? Да, сетих се, е такъв. Айде. След това много е важно, вижте, е така изглежда една отцветена броня, много е важно да вземете кожаната броня, например така, един комплект си взимате. Ето вижте сега. Отивате, взимате бутушките да речем, отивате на това и просто цъкате отгоре каската, това и това. Сега вижте като ви сложа как изглеждат. Ето вижте. Изглежда добре. И така, надявам се урока да ви е харесал. По-точно трика да ви е харесал. Вие бяхте с Българен геймър. Ще се видим в следващия клип. Чао!